Така, там си манци, много се раздаваш, а нас гладни не оставяш. Вземи сприса вече и на гост. И на гостини бе, човече. Нещо печенко на фурна, иначе ще ти го турна. Аре, Митко! Во! И готви! Чакай сега. Това е карта, добре, там където Митко върши. Добре. Така, там където старшето върши чудеса. Ако искаш помощ, не ми играх, Зайцко! Чакай сега. Айде всички с Митко! Айде, инженер! Какво става сега? Чакай. Какво се случва? Аз също Светни лапата. Говорете, давай, що си на терасата? Терасата всички. Където Митко държи картофите си, добре? Значи най-вероятно тук е. Еми, тук може да е. Какво има там? Парче! Еми, съжалявам. Има нещо във фурната. Това е печеното, бе. Я сега да видим. Така, има ли нещо друго? Отвори другото. Отвори другото, мамо, стара! Нали стигна до печеното? Четина глас! Захапване, май търсиш нещо ти, а ръцете измили си, кажи. Да, не съм ги да. Я бягай, Иван. До сега барата долу да си ги измил. Да се помисля с длани и крака, а после топките до колена. Айде, барата! Старата карта ми помагам, не ми трябва. Да, не ти трябва. Добре, а сега да видим. Отиваме в туалетната, нали? Добре, цето. Абе, мане това видите, ти говори ли си на майна? Интересно. Ти ме подминаваш сами. Айде, Митко! Казвай какво! Айде, Митко! Има сапун, бе. Еми, за да се понисваш. Някой има сапунисва. Парчето. Айде да видим сега. Сякато си вече чисто нов и готин, иди легни си в криватата и страхотин. Там чака ти отново изненада, малка сладка, може и да е награда. Айде, Митко! Бързо! Айде, бързо в стаята! Свят. Кур. Какво става, бе, курмана? Прибалицата нещо. Митко, кой е това, бе? Това е... Заек! Да. Това ти изненадното от Рози, помолена, тъй като тя е много надалече. Ще направим вместо нея. Има и послание от нея. От нас. Оле. Има и послание. И сега какво стана, брат ни? Прибаха ти сам те разкарва. Толкова ми кали, чакай сега да видим какво има. Ужас. Карал си безразсъдно, бързали за своята награда. Май превиши скоростта с тази спортна лада. Ставай бързо от леглото, бе, сърцем търчи вън до почтата, че от глобите се сипаха с... Айде до почтата! Айде, бързо! Чакай сега! Тук направя ситуацията. Аз ти направя ситуацията, ти почупи къщата, бе. Чакай сега! Бързо бягай до почтата, Митко! Бързо, Бягам тук сега! Всички трябва да видим какво има долу. Айде, аз не съм додолу. Чакай, Митко, чакай другите. Чакай, стига сега. Чувстваш ли се като на сватба? Чакай. Чакай като на сватба. Чувстваш ли се като на сватба? Дай по-надолу, айде. Ето ще ги чакаме, айде. Не се ли чувстваш като на сватба вече? Айде, момчета, по-бързо. Чакайте още малко. Айде, бе, дебове, чакаме, идвайте всички сега. Идваме да чакай. Какво се мани, ще трябва да се качваме. Това не е една. Чакай да ги изчакаме сега всички тук. Чакайте, идвайте, идвайте, да. Може ли да говорим нещо? Говорете си, да. Добре. Ти какво мислите за Митко? Много обичаме Митко и той е малко... Ми чакаме за И той е много Аз много слада. обичам, той ме научи на зуб. И е много тиси. Айде. Няма. Така. Има нещо в почтата. Има нещо. Оле, има нещо в почтата. Така. Патло Джани, заигра се, нали? Качи си горе ти, свещите си запали, тортата нарежи, живота си подслади и вземи нещо удари.
Виж картата какво сочи. Картата сочи там, където Митко върши чудеса, това трябва да е моята стая, вероятно. Плюс 18. Да. Отиваме там да удряме. Чакай, по-бавно! Чакай, Мите! Аз сега да видим коя, избирай си по пътя, коя ще удръш, бе. Еми, големи обувки. Сега пак има аз събоем всички. Всички! Може да даваме нищо. Аде, трябва да хода там, където върши чудеса. О, бавно, върши чудеса. Бавно. Чупкай на дърво си. Чупкай на дърво. Чакай сега всички да се събудят, че няма да видят изненадата. Трябва да ми прибавя. Събуди се. Светли лампата. Искам да ям турта, са ще режи. Да. Рович. Дръж, Иване, не го пускай, Иване, не го пускай. Чакай, да топло. Дай като на сватба, изкарай някой лев, Мите да те пуснат. Излезнах без пари. Сега няма писане. Сега на къде? Чакай, всички ли сте? Само Петя чакам. Кой? Не, всички стана. Кой? Петя. Тя се събуди ли? Не, тя Още някой е долу. Не слава ли? Не, старш. Тя чук нещо ще се удря. Абе, пошолата на готов ли си? Айде. Не. Или да. Тук е. Ми, давай. Давай, Мите! Трябва да има нещо. Ито, сима, Ито! Помъгнахи, бе! Само аз ще ми плачем! Плачем, точно трябва да се плачем. Митко, няма да ривеш. Айде да ги оставяме! Чакай, бе, до тебе само имаш ли? Не знам, не става, чак пак. Само единче. Кой да очаква? Ей, браво, един път и Дженсън вече. Браво. Как си пидем нещо? Айде, да първо си пидем. Чакай! Айде, Ицо! Излизай! Айде! Маршетка се нацелуваш, татка сме.